Смъртта на световно известната оперна певица Мосерат Кабае беше шок за културния свят в родната Испания. Реакциите в медийните издания от страна на Радица, колеги на оперната певица и политически фигури не закъсняха. Те още веднъж потвърдиха големия талант на сеньората. В социалната мрежа Twitter Хусе Карерас заяви, че никога не е чувал друга певица да пее като нея, като добави, че смъртта на Кабае му е повлияла много силно. Той я е определи като уникална жена, много чувствителна и в същото време много жизнена. Авторът на нейната биография Роджер Алие заяви, че Кабае е най-добрата в света, нареждайки се до велики оперни певици, като Джоан Съдърленд и Мария Калас. Културният съветник Лаура Борас нарече изключителни техническите умения на певицата. Тя беше едно от най-добрите сопрана в нашата страна, заяви Борас. Специалистите в областта на музиката винаги подчертаваха голямата и техника за дишане, която и помогна да освои характерното за нея белканто, и да изпълни най-важните роли на световната оперна сцена. Настоящият лидер на Каталуния Ким Тора коментира, че Кабае заслужава огромна почит в страната, защото е направила много за Испания. В изявление по радио Каталуния той обеща, че ще организира концерт в памет на певицата, която е родена в автономната област. Премиерът на Испания Педро Санчес написа в Туитър, че Кабае е големият посланник на страната по света. От Кралския двор също не закъсняха с реакциите. В изявление в Туитър беше публикувано съобщение, което гласеше «Кабае, великата дама на операта, културна легенда. Тя беше най-добрата измежду най-добрите. Тя беше способна да открива нови творчески пространства. Нейната личност и нейният неповторим глас ще бъдат винаги с нас». Кабае има около 90 оперни роли и близо 4000 участия на сцената.